Отива дядо Коледа при психиатъра и казва: докторе, помогнете, не вярвам в себе си. Защо дядо Коледа винаги ходи ухилен? Защото знае адресите на всички лоши момичета. Дядо Коледа е педераст. Подпис: Дядо Мраз. Двама пияни си говорят: защо дръпна брадата на дядо Коледа? Исках да проверя истинска ли е. И? Истинска се оказа и сега идея си нямам какво да правя с нея. Тази година Коледа в САЩ се отменя. Дядо Коледа не получи виза. Малкият Иванчо казва на баща си: искам да махна от писмото до дядо Коледа влакчето и да напиша колело. Вече не искаш и влакче. Искам, но намерих едно в шкафа. Скъпи, провиква се жената от спалнята. Купила съм ти разкошен подарък за Коледа. Покажи ми го. Минутка, сега го обличам. Скъпи, какъв подарък искаш за Коледа? Да се престориш на глухоняма. Жена, ей тук в този буркан ще пускам по 5 лева всеки път, когато правим секс. Накрая на годината ще ти купя подарък със събраните пари. От теб зависи. Лак за ногти ли искаш като миналата година или нов автомобил?